горещите политически страсти и опцията ще има ли България кабинет след трети опит и третите избори в рамките на тази година. Кой как ще ни управлява? Задава ли се нова четворна коалиция? По всички тези горещи политически теми ще говорим с политолога Калоян Методиев, който вече е при нас. Добре дошли. Добро утро. Добро утро. 5-6 дни преговори, 135 решения. Това сигнал ли е, че сме близо до вече коалиция и означава ли, че тя може да изкара пълен мандат от 4 години? Не, със сигурност не означава нито от едното от двете неща. Ще означава в момента, в който имаме 121 депутата в парламента, които си дигнат ръцете за подобно правителство. За сега върват преговори, има желание, излъчва се някакъв оптимизъм, на моменти нездрав според мене, но вървим към опити за състава на правителство, нека така да го кажем. Колата се движи на някъде. Според анализатори, обаче, единствения риск пред преговарящите е разговора за министерски постове. Така ли е? Много ли е опасна сега тази тема? Ами опасна е, защото кадрите са най-важното, както знаем. Един човек може да изпълни един пост с много смисъл и да доведе до резултати, същевременно може да го забатачи в корупция и в некадърни решения. Така че от хората зависи най-много, според мен, за това какво ще се случва в даден ресор и какво не. Бихте ли разгърнал тезата си за нездравия оптимизъм? Къде се разминават емоциите с реалността според вас? Ами, разминават се на първо място в изминалата година. Опита, който натрупахме като общество. Втория път, помните лятото, мантрите, вече край ще има правителство, не може да останем без правителство. Втори пореден парламент, изведнъж всичко избухна някъде по средата на предишните преговори. Виждате и социологическите агенции не познаха нито едно място, нито 1% на политическа сила на изборите преди две седмици. Тоест в България нещата за следствие на кризата станаха непредвидими. Така че всяка вечер мантрите, всичко е страхотно, невероятна синергия, имаме един отбор вече, съгласни сме по всички точки, ми звучат захаросано, но не и реалистично. Докато не видим лидерска среща, която да каже: договорили сме се за едикви си ресори, договорили сме се за едикви си политики, договорили сме се за едикви си лица, не може да кажем, че мандалото е хлопнало. Необходимо ли е първо обаче да има коалиционно споразумение, преди да започнат тези разговори за министерски постове? Необходимо е. Защото имайте предвид, че в тази коалиция има три либерални субекта, неолиберални, глобалистки и един пронационален, по-консервативен, просоциален. Виждаме, че трите от формациите са сходен профил и едната е с друг. Тоест, необходимо е да има заковано споразумение за това каква политика ще се превежда и на съответните интереси да бъдат защитени в това споразумение. А откъде според вас идват така хипотезите? Ето какво казва бившият финансов министър Симеон Дянков. Той прогнозира трудна коалиция, не само заради броя на партиите, които ще са вътре в тази коалиция. Той казва, те имат сериозни различия в теми като енергетика, влизане в еврозоната и социални политики. Може би някои от тях не са обсъждани, но те първо ще изплуват на преден план. И да допълна, Злати и Корнелия Нинова пък казва, че вероятността за съставане на кабинет е повече от 50%. Това добър коефициент ли е? Това е коефициента 50 на 50. Пак казвам, в България в момента, следствие на тази година, нищо не е решено, докато не е решено окончателно. Не може сме сигурни, в последния момент може нещо да взриви обстановката. Някой да не му хареса, да не се събере мнозинство, да се изтегли в последния момент. Много са субектите. Тук имаме 4 парламентарни групи, над от които е с 3 партии. Вие казахте лидерски срещи, само че два от субектите в тези срещи са с лидери в оставка. Това доколко ще е проблеми, препятствия, доколко застрашава стабилността на тези преговори. Да, и двете партии си направиха своите съвети и ги излъчиха и номинираха те да водят преговорите. Да. Но въпреки всичко, проблем ли е това? Не. Не мисля, че е особен проблем, защото получиха мандат. Ако не бяха получили мандат и ДСБ, и Демократична България, и Нинова, можеше да е някакъв проблем, но те си получиха ясен мандат да водят тия преговори, да ги довършат и след това вече да си карат по процедури януари месец, да си сменят ръководство и да карат натам. Вижте какво казва обаче Сергей Станишев вчера в предаването 120 минути. Притеснен съм от подхода на БСП. Според мен основната им задача е да се спаси Корнелия Нинова и нейният екип, вярвайки и вкарвайки БСП в управлението. Колкото повече говори, мисля, че толкова повече подпомага тия преговори, защото не е човек, който има авторитета да изказва подобни мнения. Още повече, че той самия като председател на
на ПЕС е в оставка от май месец и да използва същия аргумент спрямо други, някакси не е коректно. Направете обаче една прогноза ваша на базата на това, което познавате за процесите в ляво и не само. Ще подаде ли реално Корнелия Нинова оставка и ще се сбъдна ли тя? Защото вече сме виждали такива действия от нейна страна. Едно евентуално участие в коалиционно споразумение може ли да я бетонира на поста и тя да каже, ние не сме били скоро във властта, ето сега имаме повод и го правим пак под моето лидерство, въпреки изборните резултати. Не може, защото тя вече е подаде оставката писмено, пусна си я там до структурите, видяхме в медиите писмото, така че няма какво повече да се коментира. Просто трябва да се констатира оставката там, каквито са им процедурните стъпки и оттам нататък дали ще се кандидатира или не вече март-април до година на техния пряк избор. Това е решение, което тя самата трябва да си вземе. Но да се спекулира с подобно нещо и то от хора, които нямат моралното право за това, според мен е безпредметно. И друга една хипотеза се прокрадва. При невъзможност да се излъчат по-подходящи хора, да останат министрите от служебния кабинет. Как гледате на подобна идея? Има ли достатъчно добре представили се служебни министри и достатъчно харесвани, които да получат одобрението на тези четири партии? Аз съм казал моето мнение още през лято, че служебният кабинет е провален на базата на нещата, които е направил или не е направил като показатели. Така че моето лично мнение е, че не виждам как ще се пренася от служебния кабинет този провал към един редовен кабинет. Още повече, че отговорността тук вече трябва да се носят политическите партии през парламента, които са минали през вота на избирателите, а не някой друг да им спуска своите си собствени кандидатури и да си прокарва собствена политика. Това нещо се нарича разделение на властите. И като има разделение на властите, има баланс, има взаимно контролиране и вече има и по-добри показатели в икономика, здравеопазване и така нататък. Обяснявам го просто за да е ясно, че нещата са свързани. Прекалената концентрация на власт води до по-лоши резултати. Ама това ли ни очаква сега? Свръхконцентрация на власт? Това ли е действителността? Действителността е такава, каквато е направят политическите партии в парламента. Ако се еманципират, ако покажат собствено политическо действие, ако мислят за този народ, би трябвало да покажат собствено лице, собствена политика, а не някой друг отзад да им дърпа конците. Беше ли тогава по-резонно да се вкарат и партиите, които в момента са в своеобразна изолация, ГЕРБ и ДПС в преговорите? Трябваше ли те да бъдат, как да кажа, зачеркнати от възможността да се преговаря с тях? При все, че партия ГЕРБ е била в управлението повече от 10 години. Можеше да има много стабилно управление между ГЕРБ, СРС и партиите на промяната, каза Борисов. Можеше, но те загубиха изборите. Мандатоносителят, т.е. Кирил и Асен, те не са и партия там, спечелилите изборите, решават с кого да провеждат преговори. Това е част от демокрацията, част от този процес. Затова казвам, че всеки взима решение и носи отговорност за себе си. Тези двамата трябва да понесат отговорност за държавата и да решат с кого да правят правителство. То това е смисъла на парламентарната демокрация. Партиите да се съберат, да говорят, да се договорят и да излъчат някакво представителство. Най-трудното препятствие според вас, най-голямото разминаване между тези партии. Вие определихте три в пакет. Ще ми е интересно всъщност да кажете кои три партии виждате сходства между тях и една, която казахте про-националистическа. То е видно и от Хеликоптер. ИТН, Да, България и Продължаваме промяната си с отчетлив, прагматично, неолиберален профил, ляв либерален, както искате го. Защото Има такъв народ, бяха доста странни за определяне. Затова ви питам. Горе-долу почнаха и да се определят по някое време. Сега те малко вече са с по-нисък профил, трудно се улавят вече от идеологическия радар. И Нинова, която защитава социалния вектор, консервативния, националния, нека да го наречем. В тия преговори то се видя, че тя винаги си дърпа към националното, те дърпат повече към либералното и глобалното. Така че това е баланса в момента, който виждам, който е и различието, и опасността, и плюса в цялото. Логично ли е спечелилата партия да излъчи премиер? Името на Кирил Петков подлежи ли на коментар според вас? Тук може ли да има някакви въпросителни? Логично е да го излъчи. Те имат това право. Това е вота на избирателите. Не трябва да го подменяме и не трябва да се подиграваме с хората. От там нататък вече е въпроси на договорки, защото те си имат половината депутати, които им трябва в парламента за мнозинство и така ли иначе трябва да се съобразяват с останалите три субекта. Сами нищо не могат да направят от тук на се. А смятате ли, че след всички скандали около гражданството на Кирил Петков, той ще е достатъчно така
консенсусна и безалтернативна така фигура, която да обедини всички. Не, просто в момента необходимостта кара всички да правят компромиси. За него тежкото те първо предстои. Не имайте предвид, че доколкото виждам от тия преговори, ще се кара на взимане на заем. Основно. От тук насетне. Той ще влизаме в някаква дългова спирала, за да може да закрепиме зимата. Но тук има две опасности. Едната е да не се навъртят около тях корумпирани лица и хора, които са решили, защото в тамбът на вода такива хора обикновено изплуват на преден план, да правят пари лично благи. Второто е международната изолация. Като искаш да взимаш заеми, трябва да имаш добър международен имидж и контакти. В момента държавата ни е в международна изолация. Както... Според Елисавета Белобрадова от Демократична България няма финансови разчети, дори за нещата, за които на принципна основа са се договорили. Това залага ли капан накратко за финал? Залага, разбира се. Човек трябва да се разпростира според чергата си. Очевидно, пак казвам, ще се върви към взимане на заеми, но това трябва да става разумно, трябва да става обосновано и не да се хвърли държавата след 5 месеца в хаос и след нас и потоп. Защото тия субекти обикновено са много нетрени. Идват на политическата сцена, изтанцуват един танц и заминават. Отговорност после няма. Благодарим ви. Ще видим колко дълъг ще е живота на Народно събрание, който започва в петък. Следим и това.